и свободи. Името ми е Светлана Табакова, по образование съм магистър-икономист, по-настоящем съм търговски финансов директор на предприятие в сферата на морския бизнес. Най-важният приоритет на Движението за права и свободи ще бъде решаването на проблемите на хората. Ще вкараме проблемите на хората в дневния ред на Общинския съвет. Общината ще бъде място за реализация на политиките на гражданите. Като експерт с 18 годишен опит в морския сектор, искам да ви поставя част от нашите приоритети и цели за неговото развитие. Зоната за обществен транспорт, която в момента се намира на територията на пристанище Варна, трябва да бъде прехвърлена за управление на община Варна, където е място. Проблема с концесионирането на държавното пристанище, включващо двата терминала Варна Изток и Варна Запад, считаме, че трябва да бъдат направени задълбочени анализи за целесъобразността на тази концесия. Варна, като морски град, имаме традиции и история в корабостроението и кораборемонта. Трябва да се обърне сериозно внимание за развитието на тези сектори. Инвестициите. Ще се борим за привличане на нови инвестиции, което ще доведе за повишаване на жизнения стандарт на гражданите на общината. Не на последно място, проблема с трафика. Извеждането на тежкотоварните сухопътни превозни средства от границите на града е много важна тема, която трябва да бъде решена с важни и мащабни инфраструктурни проекти. Ние от Движението за права и свободи сме визионери. Ние притежаваме експертиза, опит и мотивация да спомогнем за развитието на община Варна. Време е за ново начало. Подкрепете ни с номер 57. Благодаря.